Здравейте, аз съм Галя. Започвам поредицата от видеа 25 старта, 25-та година. Ще направя едно включване от 1 януари, където завъртях рулетката, за да видим какво се падна. Ангел на любовта. Супер! Чайката от тея говерня. Супер! Първия процес, който се падна на 1 януари е Ангел на любовта от Lavender and Lace. Конци DMC. Ето такава палитра. Имаме 3 вида крайник. 002, обикновен златен, 2 макарки 027, осмица, 002 и четворка и един блендик филамент 052 HL. Той е тънък, много тънък. Той си ще е обленд с конец от DMC в една нишка. Имаме много маниста, разбира се. 2 опаковки 0330. Три опаковки имаме 0275, 0021, също 3 опаковки. Две опаковки 03036. Интересен цвят. Два вида златни 02011 и 0557. Едното е по-жълто злато, другото е благородно злато. Любимия ми. 0057 е любимия ми златен. И какво успях да ушия за 1 януари. $2146 кръстчета. Започнах от средата. Мисля, че и тук някъде се падаше с средата. Започнах да правя като скелет. Може би вътре ще се пришива много маниста. Както ви казах, кафевия крайник е в бленд с конец DMC. С златния крайник вече е ших. Да.
И след това тръгнах нагоре. Уших ръкава. Вътре има също крайник златен 002 и започнах. Искам да стигна първо догоре. Искам да стигна догоре, да ушия главата на ангела и отгоре да тръгна надолу. И голямото на метало синти цветове, които се шият от двете страни, ще съчетая с шиенето на роклята отдолу, която е Конци DMC и много маниста. Нещо друго, което започнах, забравих да кажа, шия на Линда 27 каунт, цвят винтажна мока от Свайгард. Отзад е абсолютно бежова, а отгоре има, отпред има преливане на по-тъмни и на по-светли петна. Може би да ви покажа отблизо. Така. Какво направих? Това тъмно синьо. Те са два цвята. Започнах да го шия в две нишки, обаче не ми хареса и продължих тук вече в три нишки. И мисля да продължава в три нишки. Ще разшия тук няколко кръщчета, които съм направила в две. И тъмните цветове ще продължа да ги шия в три нишки. Така, после пак завъртях рулетката и ми се падна следния процес. Тия гуверньор чайка. Така. Обложката 1062 е артикула 30 на 65 см. Има реклама на други комплекти. Какво съдържа комплекта? Картонче и много листи, схема. Не мисля да ги показвам. Шие се в една нишка. Конци DMC. 6 страници. Показано е кръще как се шие. Първо от долното ляво ъгълче, горното дясно и после връщаме от горното ляво в долното дясно ъгълче. Много страници, така. И конци. В предното видео, където показвах процесите си, шия Свети Георги, органайзера. С конците много е важно да се държи така. Тук пише up горе и down долу. Защото има много повтарящи се знаци, ето като тези триъгълничета. На много от комплектите органайзерите са така. И тези триъгълничета съответно ще се объркат, като не е обърнат правилно органайзера. И имаме и два цвята допълнителни цветове.
бежов. Малко по-тъмен. И какво уших? Хиляда 69 кръстчета. Но това е един цвят само. Понеже искам от горната страна да оставя колкото се може въздух повече. А виждате ли тук колко много се шие с един цвят? Значи започнах от тук. Около 10 реда спестих някъде. От тук нагоре тръгнах да шия. Просто заради това, че искам повече въздух от горната страна. Намерих средата. Оставих 5 см до края на лена. Това е лента 36 каунт. Мисля, че е от DMC. Лена. И започнах да шия. Нагоре единствено и само с един цвят, както казах. Това, което направих, преброих догоре колко кръстчета има по хоризонтал, по вертикала, извинете, за да мога, и започнах надясно по хоризонтала да шия. Исках просто да си очертая с този конец вътре зоната, с който трябва да се шие, и после без да гледам на схемата да зашивам. Но тази хоризонтала и вертикала, която заших, се виждаше. Поне на мене така ми се струваше и започнах да шия като шахмат. Ето тук има един участък, който е останал. И така, според мене, не личи, че кръстчетата са шити в една или в друга посока. В различни посоки, може би, да. С този комплект е това. Нищо интересно. Само един цвят. И много, разбира се, от този цвят. Точката, мисля, че... Да, точката. Знака. Нека да свъртим рулетката. Видни са всички сезони от Дим. Чудесно. Златна колекция. Венец от 4 сезона се казва. Артикул е 35,040. Четири листа. Схема. Няма да показвам другите листи. Ключа, кръстче, бекстич и комбинирани цветове в 3 бленди. Всичко друго е кръст и 2, 4, 6, 7 цвята бекстич. Няма полукръстчета в безумно много книжки.
Само кръст по кръст. И френски възли няма, интересно. На другата страница се дублира ключа. Хубави цветове. Розово, лилово, зелено, бежови, телесни цветове, ярки, красота. Ето моят резултат. 1019 кръстчета. Забравих да кажа, че се шие на Аида 18 каунт. Кръстче в две нишки, както видяхме ключа, а само надписите, които идват извън венеца, се шият кръстче в една нишка. Започнах от средата, преброих до долния край и започнах с надписа зима и започнах с зелените цветове. Две ягодки. Това са може би ягодки. Да, ягодки са. Две ягодки. Общо взето зелени цветове. Ших най-много. След това зима е и исках нещо зимно да започна. По-подходящо от дядо Коледа, който носи подаръци с невероятна шейна. В небето лети. Като идея ми се стори прекрасно, така като го имам отдавна този комплект в запасите си и исках. Ако не сега, кога? Моя ето го този добър дядо Коледа. 70/8/934, 35,5 на 27,9 см, 18 каунт, Navy Aida. Се бродира. Много страници. 4 страници схема. Част от схемата ще ви покажа, но кое е хубавото, че ключа е на отделен лист. Какво имаме? Имаме кръстче в две нишки, полукръст 3, 2, в 3 най-много. Но искам да обърнете внимание на ето това. Бял конец, кръст, 3 нишки. Това е металик. Метализиран конец с конец от дим. Пак две кръстче. Това е хубавото. Кръст по кръст. Но имаше... Да. Още един цвят. Два цвята се шият.
с кръс в тренишки. Бяло и бежово, светло. Да покажа конците. Метализирания конец. Красота. Ето е такава купчинка. Имам допълнителни конци. Един цвят кафяв. 15381. Един цвят синьо. 17023. Два цвята кафяво. 15356, 15365. Метализиран конец. Три цвята червен. 13082, 11814 и 11321. Колко много конци. Уших 1258 кръстчета. Започнах от средата. Това е ето тази част. И тук са вече ръкавите на дядо Коледа. А тази част тук е брадата. Бялото е кръст в три нишки и бежовото, това, което около бялото, е също кръстче в три нишки. Според мен направено е така, за да не прозира на тъмната аида. Това е за сега. Вдъхновена от първите покупки за 25-та година. Този Жанлин зимен монтаж, може би се превежда. Дойдоха и пролетен, летен и есенен. Отворих този комплект и го пренабрах в XSD формат, за да мога отсага да шия. Така, нека да покажем първо. Комплекта съдържа ето такава аида. 14 каунт. Много интересна. Схемата е черно-бяла с огромно количество контурен бот. Имаме инструкции, кросстич, бекстич и още един вид бот. Схемата е на 4 страници и съответно ключ. Един вид от този специален бот, той е като лонг стич. Два вида бек. Този бот се шие изцяло тук в свечетата. И ето го. Конците не показах, забравих.
такава палитра. Кафяво, зелени, червени, бежови, много черно за контура. Черно за контурния ботам. $1784 кръстчета уших. И ето това се получи. Започнах с ето тази част. Долу покривката. Може би това е покривката на самата маса. Шишарката. Съм ушила. Това е част от купата, в която стоят плодовете. Притесняваше ме този цвят. Номер 8. Но от крайната страна ще има контурен бот, така че се вижда. Шия на моята любима Линда 27 каунт, цвят винтажна мока. Само кръстчета. Е това. Да се пренабера схемата на дни няколко дена. А вечерно време, половин час, 40 минути ми се искаше някой друго кръстче да направя. И уших това ангелче отново от Дим. Бях споменала в предни видеа, че съм ушила 2 комплекта, а останалите ги шия изцяло с конци на Дим. Това са все още остатъци от 2 комплекта. Единствено тези 2 цвята добавих. Ето така съхранявам конците от Дим, надписани в цип пакетчета. Тези 2 цвята на лицето на самото ангелче. И добавих крайник в крилцата. Хубаво се вижда така как има блясък. Но 32 номер е крайника, 4. Празна е. И после с същите остатъци от конци уших от поредицата и този снежен човек. Маниста приших като уста, но маниста е много голям. Не знам дали ще оставя така като ги оформям или ще разшия тази маниста. Малка маниста може би ще зашия или въобще кръстчетата, както е по схема. Също има от този крайник блестящия. Много добре се вижда. И това сърце. Това сърце е отново на Дим. $19,009 е артикула, викториански орнаменти. Сега ще ви покажа
Ето така изглеждат. Ще ги отново с конци от остатъците от дим. Отново на пластмасова основа. Ето тази розичка съм ушила. Сърце с роза. Но с малко изменения. Приших зелен на маниста и червена в средата. Ето този зелена. Гутерман. И този червен отново на същата фирма. Ето номерата за тези кола, ако някой се интересува. Има място тук да ушия още една играчка от този комплект. Така изглежда моята първа част от 25 старта, 25-та година. Всички играчки, които ушия като една точка от стартите, се водят. А сега нека да завъртим рулетката, да видим какво ще се паднем, с какъв старт ще започна следващото видео. Няма да е старта. Продължавам да шия чайката от тея гуверньор. Това е всичко за сега от мен. Пожелавам ви много прекрасни мигове с любимото хоби. Чао!